Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където ще играем една страшна игра на име The Backrooms 1998. Ох, направо не знам защо си го причинявам. В момента е почти полунощ и най-вероятно ще събудя блока. Както и да е, ако искате още страшни игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И за хората, които не са гледали влога във влог канала, могат да отидат и да го направят. В него ме учиха да карам мотор и беше изключително яко. Така че ако все още не сте го направили, може да отидете и да го гледате. И разбира се, ако желаете да не изпускате влог, може да се абонирате и за него. А сега да започваме. Ау! Това мисля, че няма да ми хареса. Мога да зумвам с десният бутон на мишката. И започваме. Ох, тия старите неща са най-ужасни за гледане. Малкия Сашко! Какво му беше на тоя, бе? Честит рожден ден, Сашко! We are rolling! Браво, бе! Nice one, Drake! Look at these fools trying to skate! Come on, man, do something cool! Това не знам дали... Това не знам дали са... Истински записи или са правени специално за играта, между другото. Браво бе, момче, браво бе! Ама тия изоставени сгради... не са много яки по принцип. Добре. Това се смаза. О! Аз съм! God damn it! Това не ми харесва. О! Между другото, засичам и микрофона, когато говоря. Така. Я, ба, виждам си сянката. Духчета, къде сте, бе? Мога ли да се накланям надясно? О! А това ми е скейта! Въй, аз съм паднал тук ли, бе? Боболечки. Мога да се накланям наляво и надясно. Между другото, това се води survival horror game. Hello? Има ли някой вкъщи? По-добре не. Фенерче? Мога ли да го използвам? Мога, но има батерия, така че по-добре да не го използвам. Оле-ле, игрите с фенерчета са... ужасни, бих казал. Тук има... бележка. Това да не е Among Us, бе. Запознах се с нов човек и мисля, че се казваше Ли ор Лиам. Не помня. Играя си в неговата къща и е студено тук долу. Чудя се кога ще ми позволи да си тръгна. Абе... Това не ми вдъхва много доверие, щом съм паднал тук. Звукът на играта е ужасяващо силен. Holy shit. Нали знаете кога камерата започва да се прецаква? Когато наблизо има духове. Оле-ле, майко. Аз натам ли съм? О, не. Има боболечки. А, то е светло, бе. Не знам, ама целия изтръпнах вече. Ми, не е забавно. Така. Трябва да премахна тези дъски. Оу, шит. Така. Не, никак забавно. Хей,
Джери, ще те смачкам, бе, мишок. Добре. Мога да тичам. Мале. Оу! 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 Това го видях. Това го видях. Не е забавно. Изобщо не е забавно. Някой тук що събна в трово. Окей, и се включи алърта. Много, много интересна лампа. В розово, добре. Да вземем този кроубар. Имаме батерия. Взимам и някакви други документи, които не ме интересуват. Така. Трябва да внимавам как се обръщам. Че... Ето го! Видяхте ли го? Оптимизерник. И това, че графиката на играта е такава, я прави още по-страшна, бих казал. Много ме притеснява и факта, че ме чуват. Май не мога да го извадя в ръката, но мога да го използвам, предполагам, да. Това не знам колко добра идея е. В момента сам си търся смъртта, според мен. Ехо! Оле, майко. Тук май повече са наблегнали на... психото в тази игра. Знам, че има и джъмскерове. Но не искам да ги виждам, нали? Ако може! Оу! Тази врата е в цикъл. Май не е много добре да я пипам. Сега. Мога да се скрия. За бога, от какво трябва да се крия? Окей. Ще я пипна. Съжалявам много. Трябва ми ключ. Добре. Ами, в такъв случай нямаме избор. И трябва да продължим напред. Ох, това поклащане. Hello? Това е за дънена улица. Добре. И идваме насам. Тук вече си е тъмничко. Мога да си извадя фенера. Имам още места за криене, май. Да. Директно ли влиза или? Да, окей. Само влизам. Хубаво е да знам. А не да го цъкна и да чакам да се скрия. Закачалка. Тихо. Това? Олеле, майко. Икона ли трябва да бъде? Не знам. Малкия Сашко е психопат. Въй! Какво пише? Малкият Тими, когато е бил по-малък, с неговото любиме яке, след като е ял любимото си нещо за обяд. Пиле. Много щастлив. Абе. А това са очила, май. Аз си викам, такива са му очите. Чакайте малко. Аз и съм Тими? О, не, това пак се пусна. Мокни, бе! Леле! Чакай! О, не, колело. Моля ти се, не тръгвай да се караш само. Пред мен има нещо. Ужас! Да. Знам, че мога да си отварям инвентара. Нещо мигна. А то мига при отварянето. Добре. Играчка. Япа! Какво му стърчи от пъпа на той, бе? Хе-хей! Мъжко е! А това май ме гледа. Не. Не! Манекени!
честно да ви кажа, няма нищо по-страшно от изоставена стая с манекени. Просто... на мен ли ми се видя или нещо мина отзад? God damn, панирам се. Олеле. Не, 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 много се панирам. Моля ти се, не ме убивай. Това ми изглежда като нещо много зло. Не, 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 искам да си ходя от тука, моля ви се. Искам да си ходя от тука. Кво е това? Някаква книга. И... ключ. Уу, намерих ключа. Окей, супер. Време да си ходя. Нали така? Бе. Я са обезглавени. О, не. О, не! О, не! Има стъпки! О, не, има стъпки! О, не, всички ще умрем! Всички ще умрем! Така не само аз ще умра! Моля ви се! Моля ви се, моля ви се, моля ви се! Чувам гласове, май! Чувам някакви работи. Оле на майко. Не, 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 не. Това беше май Тими. О, не. Не, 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 не. Ами... за жалост май нямам избор. И... ще трябва да тръгна насам, за да отворя онази врата. Лошо ми е. Много ми е лошо. Ха! Кво беше това? Абе, той върху главата ли ми падна? Майко мила. О, не. Аз ли съм луд? Или чух нещо? О, не. О, не. Имам куджа... Добре, кажи честно, че трябва да отворя тази врата. А, мисля, че има нещо зад мен. Hello? Oh shit. Oh shit. Кво е това място? Кво е това? Взимам го оръжие. Спрей. Мога да боядисвам с него. Мога да си маркирам пътищата. За да не се изгубя. Мога ли да боядисвам тука? Маняк. На онзи малкия му давам един подарък. На! Вземи туй! Ау! Ау! Ох, чакайте, че се стряскам сам. Така, на стената пишеше, че той ме чува. Което значи, че трябва да бъда тих. Как се очертава аз да бъда тих и да играя едновременно? В принцип мога да си изключа микрофон, обаче така няма да бъде толкова интересно. А къде се набутах в тази червена стая, герой ми? Защо се обръща толкова рязко? Трябва
мога да се скрия и тук. Ох, майко мила. Мога да си сейфам играта само до такива телевизори. Това е много добре. Само че знаете ли какво ще направя? Какво направих, бе? Само един господ знае защо тръгнах да си го причинявам това нещо. Я, ако скочаш, ще се изпищери пак. Мизерници, пранкват ме. В контролите пише, че се скача. Мале, представяте ли си в някоя напечена гонка нещо, ако има... И аз тръгна да скачам и вместо да скоча, това се случи. Направо ще самоубивам. Тъм! Тъй като тук има сейф, смятам играта да е направена толкова епизоди, колкото сейфове има. Тъй като и по принцип се моткаме и гледаме да експлорваме абсолютно всичко. Та надявам се този епизод да ви е харесал като цяло играта. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!